Здравей, Поли! Здрасти ми. Би ли казал нещо повече за себе си? Нищо повече за себе си. Аз съм творец, който се опитва всекидневно да намери себе си и в момента да се отпусне повече по собствения си път. Би ли разказала какво те накара да схванеш този проект с календара за 2024? Първото нещо, за което се сещаме, как с тебе пиеме горещо какао и си говорихме за изкуството и просто от дума на дума дойде тази идея и си казахме, нека да го направим. И тогава много се вдъхнових и аз още както съм започнала своя път с гейм ключовете, винаги съм се чела по различните сфери, съм си правила някакви скици, защото първоначално много се вдъхновявах от текстовете. Да, всъщност аз си помня това кафе, как си говорихме и ти просто се чудеше как да продължиш своя път, дали с фотографията, дали да рисуваш, какво точно да правиш. Да, този кръстов път. Да. И реших, че реално мога и двете неща да ги правя. Да, защо да се ограничаваш? А кажи, какви бяха предизвикателствата, докато рисуваше за календара? Главно беше първоначално моето стягане около това. Постоянно си мислих как ще излезе за финалния вариант и се стягах просто, си мислих, че няма да бъде достатъчно добро. И не се отпусках достатъчно в процеса като цяло. И тук помощта на Ели супер много ми помогна. Тя ми даваше този тласък, който ми беше нужен да продължа, да се отпусна, да се наслаждавам на процеса. И така излязаха много по-хубави неща, като успях да се отпусна. Но главно беше това стягане и това мислене, как ще се получат нещата. А помниш ли за някакъв такъв много стресиращ момент конкретен? Не помня вече коя картина беше, но със сигурност беше от някои от първите. Просто процесът ми започваше с това да прочета с един ключ, да се съзерцавам, да се направя някакви скици и на моменти не бях сигурна дали го представям по добър начин с животните, дали просто ще бъде прието така, както исках да бъде прието. И просто имаше моменти, в които наистина просто от скица не можех да стигна към платно. И много се въртях и тук отново дойде помощта на Ели, която просто ми дава този тласък и успявам да премина тези големи камъни. Да. Ели има тази способност да вдъхновява хората и да ги подкрепя в техния път. Да, много съм благодарна за нейното присъствие в процеса. А как ти беше крайният срок, който трябваше да гониш? Защото при творците май крайните срокове са много приятни. Да, това беше доста интересно, че има този натиск, смисъл, този прозорец, който трябва да пасне, защото никога не съм действала, не съм правила толкова картина за толкова кратък период, 8 месеца. Мисля, че винаги съм си мислила, че една картина трябва да правя, примерно да я разработвам месец, седмици. Но сега се случва, че понякога трябваше да правя 2 картини за 2 седмици или нещо такова. Но някакси това ми даде така голяма възможност да се превъзмогна, да не се шляя, но просто да се фокусирам и да ги направя нещата. Така че в крайна сметка крайният срок май бил добро нещо за теб. Да, но и на моменти си мисля, че бих вложила много повече. И при артиста винаги го има това, че толкова време гледаш една картина, че винаги виждаш нещата, които може да станат по-добре. Това е малко като проклятие. Добре, имаш ли си любима картина? Да. Тя е с това момиче, което гледа в езерото и го докосва. Даже не помня в момента на кой един ключ беше. 28. Аз помня. Защо ти е любима? Защото виждам себе си просто този моят процес на търсене в тези дълбоките води и просто планините отзад и пейзажа, цветовете супер много ми дават такава някаква жизнена енергия. Ти имаш ли този ген ключ в твоя профил? Да, мисля, че не е висяно. И така си говорим за животни. И тук до теб има едно прекрасно същество. Би ли казал малко повече за него? Това белия тигър Йордан. Това е едно прекрасно същество. Супер много дава любов и много ми помага да се отпускам. Много. Надявам, той е доста отпуснат в мен. Ти беше казала, че и други животни сте заобикали по време на процеса. Какви други животни бяха около теб?
Ами, главно работих лятото по тези картини, бях на къщата на родителите ми и там постоянно се завъртаха всякакви животни. По едно време имахме 3 кучета, 6 котки се завъртаха от всякъде, имаше супер много лястовици и всякакви различни птици. Имаше жабки в близкото езеро и бях така заобиколена от много животни, където и А то в самия календар е свързан с животните и всеки, който си го вземе, ще може да види какъв символ е всяко едно животно, което той срещне по пътя си. Да, може да намерим изключително много вдъхновени животните, особено този малкият тигър. Като гледаш колко е спокоен, който няма как и ти да стане спокойна. Да, аз просто влезнах в апартамента, той ме вижда за втори път през живота си и веднага дойде да го галя. Вдъхновява много. Добре, това ти е първият път, когато показваш така своите творби, нали? Да. Какво е усещането за този дебют? Много гаделичкащо. Много гаделичка отвътре и на моменти, пак в началото започна с стягане. На един етап, когато някакви хора откликваха към мен, няколко жени ми писаха колко са се вдъхновили и как съм докоснала нещо в тях. И си казах, вау, това е прекрасно. Наистина хората оценяват това, което правя и така ми даде много такъв силен заряд да продължа нататък с изкуството си. И какво би пожелала на други творци, които искат да покажат творбите си? Да действат, дори да е трудно, дори просто да забравят съмненията и просто да правят това, което искат да правят. Просто да започнат с някакви линии и то накрая ще се завърши и ще видят целия смисъл. Просто трябва да се направи тази малка първа крачка. Добре, да очакваме ли да рисуваш и други гейм ключове? Да, със сигурност. Добре, благодаря ти, Поли, за вниманието. Ако искаш, кажи още нещо за тези, които те гледат, за всички хора, не само за творците. Искам да благодаря за подкрепата. Наистина всеки един много се радвам, че откликвате и да, просто съм много благодарна.